Има изключително много заровени трупове навсякъде и изчезнали хора, и целта беше да направим дрон, който открива заровените трупове. Как търси полицията заровени трупове с дрон? Може ли изкуствен интелект да разкрива престъпления по-добре от истински полицаи? Как летящ електронен нос помага на пожарникарите да се ориентират бързо как да загасят горяща сграда? На тези и много други въпроси ще отговорим днес с Димитър Рангелов. Митко е кандидат доктор към полицейска академия в Нидерландия и университета Саксион, където е част от групата за прилагане на високи технологии за криминални разследвания. От години се занимава с електроника, роботика, дронове и изкуствен интелект. От кръжоците в Техническия университет в София, през полицията в Нидерландия, до фронта в Украина, с Митко обследваме миналото, настоящето и бъдещето на роботите и дроновете в сферите на гражданската сигурност, безопасност и военното дело. Аз съм Кив и вие сте с Агент 001, подкастът на пресечените точки на технологиите и обществото, на дигиталното и реалното, на нещата и данните за тях. Партньор на подкаста е OntoText, компания, която развива технологии, с които данните придобиват смисъл. Разработват ги умни хора тук в България, за да ги ползват умни хора навсякъде по света. Приятно слушане! Здравей, Димитър! Добре дошъл на подкаста! Здравейте! Беше ни доста интересно да те слушаме в последното събитие на Рацио Човек срещу машина, където ти защитаваше машините, роботите. А ти как, всъщност, как стигна до това да се занимаваш с роботика? Откъде е мина твой път до това днес да се занимаваш с роботика? То е доста дълъг път. Започнах от... По един много интересен начин, майка ми работеше в един офис, шефа и беше решил да изхвърля различни списания, книги, да си чисти мазето, и изведнъж се попадна едно списание, Млад техник, за батерии и магнити. Може би по-възрастната част от аудиторията знае Млад техник. Със сигурност по-младата част не знаят, не са чели. И оттам се започна. Вече за рождения ми ден исках батерия, 4,7 волтова батерия, исках лампички. Скъпи подаръци. Скъпи подаръци. Започнах да си правя бутончето от кламери, да връзвам какво ли не, и оттам се започна. След това влязах в гимназията и в гимназията аз съм учил в Софийска професионална гимназия по електроника Джон Атанасов. Там за радост се запознах с няколко момчета, които искаха да създадат клуб. Създадахме клуб заедно по роботика, състезателна роботика, и оттам като се продължи с бакалавър, магистър. Окей, клуба по състезателна роботика имаше ли състезателни успехи? Клуба по състезателна роботика започна много странно. Бяха двама ученици от по-висок клас. Аз бях 8-ми клас, те бяха 10-ти клас. Бяха свързали с учителката по физика, че искат просто да преподават на останалите ученици. Бяха организирали съботно-неделно, нещо от сорта, подобно училище. И... отидах там първия път, беше много интересно. За първите три урока не успях да пусна лед кружката да тръгне. Успях да изгоря няколко лед кружки, успях да изгоря една платка, и в един момент всъщност толкова много неща изгорих и нищо не тръгне, че всъщност първото нещо, което мен ме учиха, е как да си оправям платките, защото изгарях всичко около мен. Какво представлява едно състезание по роботика? Едно състезание по роботика, нали, в модерния му вариант леко се промениха нещата, но като цяло има няколко категории. Примерно едната категория е сумо категория, имам един сумо ринг, имаме от едната страна единия противник, от другата другия противник, и трябва да се избутат. Точно като сумистите имаме следене на линия за най-бързо време, имаме нещо, което се нарича мейс, което реално е лабиринт, трябва да излезе извън лабиринта, и имаме фристайл. Аз основно и предимно се състезавах в фристайл, състезавал съм си в другите категории, но фристайла беше нещо, което ти дава възможността да
си по-креативен, да направиш нещо, което е приложимо и нещо, което ти харесва. Имаш ли ограничения на хардуера, на как... но това, което можеш да ползваш или наистина строиш къвто робот, можеш? Единственото ограничение основно са финансовите ограничения, които имаш. Но там на там няма ограничения. Да, съответно, нали, различни категории имат ограничения към размер, към големина, всякакви такива неща. Нали, вече стават все повече ограниченията, но фристайл си, наистина си беше фристайл. Можеш абсолютно всичко да използваш, всякакви технологии. Единственото трябваше, нали, да покажеш какво си направил, как си го направил, какво е предназначението, какво, дали е приложимо. И съответно, нали, то се оценява уменията, които си вложил, трудността и всички други показатели. Да, простотата на решението. А това с ринговете, това, което виждаме по YouTube, как клипчетата два роботи, дето с въртящи се режещи дискове се блъскат един друг, някакви свърчи и пърчат искри. Това са битките, робобитките. Да. Не. То няма чак толкова много пострадали роботи. Като цяло той един ринг има различни категории, дали са по-малки сумо роботи или по-големи сумо роботи, и горе-долу сумо робота е, да кажем, 20 на 20 максимума, има и по-малки. Добре, а това не е ли сходящо, не е ли бързо да се стигне до дизайна, да бие всички, или има непрекъснато, има... Има непрекъснато различни неща. Нови неща се виждат, няма побеждаваща форма, нали? Това не е нещо, което... Кръгъл с бухалка бие всичко. Не, то не е целта да го прибиеш робота, целта да го избуташ от ринга. И другото нещо, което е изключително сложно, е, това не е състезание, което е само за ученици, изключително много студенти ходят на подобни състезания, дори и бакалаври, магистри. Аз докато бях ученик, се състезавах в студентските лиги по едно време. Тоест не е нещо, което е само, да кажем, ето само за тинейджери или само за деца. А от към автономия, как е тоест и твоето... Твоята задача, ти го управляваш робота в реално време, докато се би, или го пускаш и имаш и той, и той е изцяло автономен, т.е. Да. Ти трябва да накодиш и изкуствен интелект. Да, едно време не го наричахме изкуствен интелект, едно време го наричахме if-else. Да, слагаме му изкуствен интелект и той започва битката. Жестоко. Време, мислиш, ще малко преди, нали, преди да навлезем в това, което, нали, това, което правиш и това, което чухме на събитието, малко така проблематизираме, що е то роботика, защото аз тъй като си, като те слушах и после като си мислих, подготвяйки се за епизода, нали, аз мислих какво за мен е робот, и някакси детето в мен веднага казва, ми робот представлява едно човеченце, едно хуманоидче, което има, нали, ръце, което прилича на нас и което прави някакви неща. И традиционно, нали, дълго време беше така, сега е малко по-различно, защото, нали, вече си давам сметка, че може би вече повечето ни уреди и повечето хардуер, който ни заобикаля, до някаква степен има някакъв елемент на роботика в него. Примерно, включително и пералнята, нали, има някакъв елемент на роботика. От друга страна, нали, ако пък нещо няма петен никаква прилика на човек, някакси трудно би го нарекал робот. Нали? Затова ето вижте, кив са узъби, нали? Така че пералната не е робот. Робот да. Смукачка ми го рекламира. Да. Смукачка се движи. Тоест някакви елементи, които го карат нещото, да, приличават да бъде робот. И даже и погледнах Википедия, между другото, и като всеки такъв не много добър студент започва с Википедия. Тя българската е много хубава, защото там има доста малко хора редактират и съответно статите така имат байс. И в определението за робот го видях същия байс. Това ще го прочета. Много е готин. Значи, според Википедия, българската Википедия, роботът е машина с автоматично управление, която може автономно да изпълнява определени задачи почти винаги с помощта на електронен хардуер или програмирани инструкции. Тук супер. Чрез своя вид и движение, робота често създават усещането, че имат собствени намерения и самостоятелна собственост за действие. Което е дедон, нали? Това абсолютно повтори този байс, който аз съм, нали? Някакси, че трябва да като човек. Да, ако прилича на човек или на куче, или на птица, нали, някакси е по-робот, отколкото ако прилича на хладилник, перални или багер. Така че е това нещо, мислиш. Ти като някой, който занимава колко там 15 години с това, какво за тебе ни робот? Това, значи, робота е като... Да започнем от там. Принципно аз съм завършил и магистър, който се казва, нали, системен инженер по роботика. Там имаше една дефиниция, че роботиката и робота
или както иска да го нарекат мехатроника или каквото искат, роботиката е изключително комплексна, многослойна система, нали, много научно, или, как, или по-ненаучно, както Шрек е казал, всичко е като лука, има различни слоеве. Тъй, че имаме хардвер, имаме една умна система, имаме хардвер, софтуер, дали е изкуствен интелект, дали са други неща. Робот е от нашата просмокачка до дрон, до хладилника ни в момента е робот. Абсолютно всичко това може да се определи като робот. Интелигентни. Едно време ги наричаха електроника и електротехника. Ама в малко по-умния вариант в момента е роботиката. Бе, дай слово по слово тогава, за да... Това значи, че всичко с микропроцесор е робот някакси. Не всичко с микропроцесор е робот, но ако трябва, значи малко по-комплексна система. Съответно, примерно, в една просмокачка, която говорихме в Технополис, имаме изключително много системи. Може да ако искате, може да направим един анализ на една просмокачка, ако това е... Ами, не, то идеята е къде е разделението, къде човек може да каже това е работа, това не е, въобще има ли такова, няма, това може би няма. Да започна от тази, ако няма никаква движеща се част, не е робот. Не, телефонът ти не е робот, никога няма да стане робот, защото няма нищо движещо се в него. Аз така да знам. Тоест, движение в физическия свят и да има някакъв елемент на това предполагам, как го нещо, кинематика или... Да, кинематика. Трябва да има някаква кинематика. Нещо да има някакво движение. Тогава от обратната страна, разсъждение, трябва да важи за сензорите. Трябва да може да възприема света някак. Трябва да има някакъв елемент на автономия. Който, нали, може да е, примерно, може да е, нали, автономно взимане на решение, може да е автономно да дистанционно управление, нещо такова. Според мен, не знам, тук принципно, дори в магическата програма, която учих, се дели пак много слоеве. Нали, първият слой е механика, тръгваме от най-низкото ниво механиката, след това отиваме към електрониката, след това отиваме към софтуер на ниско ниво, софтуер на високо ниво, нали, вече се заделят на нивата. И целта е механика, за да можеш да имаш движение, електроника, за да имаш вече сензориката. Електрониката се дели на реално, която може да движиш, реално да движи цялия механизъм, сензорика, вече имаш оттам на там събиране на информация, взимане на решение и имаме много други неща, вече изкуствен интелект нагоре, като тръгнем. Тъй, че, както казах, комплектна система. Да, защото не знам дали ръцете, които сглобяват коли, са роботи. Буквално се наричат. Да, се наричат роботи, но да. Те, нали, много автономно. Те повтарят една и съща програма. Просто я въртат в цикъл. Нали, няма много автономия, няма много взимане на решения, но пак им викаме роботи. Аз присъствах между другото на един курс и слушах на един курс по точно управление на такива роботи. И там беше по-скоро данните, как се навързват данните на едно хале с такива роботи. Той се представяше неговия дейта модел. Но в един момент обясни и почна да разказва за математиката на това нещо. И на мен ми се изправи косата. Аз слушах на събитието и останах така с... Разбрах, че ти имаш отношение към математиката горе-долу като моето с към алкохола. Така. След всяко значимо събитие си казвам, повече няма никога да докосвам това нещо и след това пак се започва. Така че със сигурно знаеш по-добре от мен и, нали, твой порок е по-здравословен от моя. Но да, това спомням си още, че, нали, всъщност математиката, която е как да комбинираш елементарните движения на всяка става, така че, нали, накрая след 5 стави, това ми е ти артикулирано нещо да се намира точно на една точка. Да нямаш реално нещо, което се нарича колижън, което реално не е преплитане на ставите, защото им изключително често, като сметнеш всички стави на теория, е всичко перфектно и идеално, но като го пуснеш на симулацията, се заключват ставите и не можеш да направиш нищо и то замръзва на едно място. Или съответно да отидеш до дадена точка, вместо да направи подобно движение, което е най-простото и логично за тебе, то ще направи някакво такова движение, защото изчислява на къде да отида. Което на теб не те устройва, като примерно в някаква фабрика и около тебе има неща да се мърда като черви. Не става. Разкажи ни сега в реално, като някой, който се занимава с това, реално до каква степен ти трябва това нещо да го... Кога ти се налага това нещо да го програмираш така на ниско ниво? Например, аз тук на този компютър никога няма да пиша на асемблер.
Не, тук евентуално, ако много-много закъсим, ще трябва да напиша ни ред Python код, иначе останалото 6 цъкалки. Той пак работи. Как е при роботика? Ми, при роботиката има различни нива. Принципно, при роботиката по-големите фирми си правят софтуера за техните роботи, който си е специализиран, опитват се колкото се може повече да махнат програмирането оттам или програмирането да е drag and drop. Аз говоря за роборъцето, примерно, и за, нали, индустриалната работа. Да, тук искам да ми бъди своя бронг. Точно, да, или да, нещо подобно, но, нали, вече като слезем малко по към иновации, към нови неща, което не е, нали, продукт на някоя корпорация, вече имаме нещо, което се казва ROS, което е Robotics Operating System, което си е, нали, една среда, в която дали с C++ или с Python вече можеш да програмираш различни неща. Там вече можеш да вкараш кинематиката, автоматиката, можеш вече да вкараш локализацията на робота и всичко останало. Изкуствен интелект, всички останали тези модули. Съответно, те се програмират. Има до някъде drag and drop, до някъде, но основно се програмират различните модули и след това те се свързват. Тоест тук тая движението идва малко решено, ти даваш от това, което ти правиш, даваш крайните позиции, тази операционна система се управя с специфичното движение. И в момента подобна ROS системата бе така добре приета от цялото общество, също така Nvidia прие и е вкара в новия си свят, ако не се лъжа, се казваше Omniverse или нещо от сорта, където е основно за роботика. Реално създаваш, нали, първото нещо, което е, ако искаш да правиш, нали, поточна линия или примерно робот, който да изследва нещо, все тая, създаваш си среда. Тази среда може да има физични свойства, съответно, нали, триене, всякакви такива неща, или да е идеална среда. Съответно, като имаш тази среда, примерно, студиото е една среда. Съответно, правим тази среда на 3D с всичките неща, с всичките детайли и имаме дрон. Примерно. Робот, това е, всички са виждали дрон, имаме дрон и съответно този дрон в тази среда ние може да го симулираме с всички физични неща. Това се случва изцяло дигитална симулация, няма никакви атоми. Дигитално. Съответно и физично може... Предали сме тези физични характеристики на този дрон и ние може след това, примерно, да кажем. Слагаме ериси коя камера на дрона, симулирай. И то симулира как ще се вижда през дрона в тази симулирана среда. След това правим, примерно, изкуствен интелект да хваща тази маса, да разпознава микрофоните и такива неща и вече го правим в симулираната среда. Може да видим как автономно да го накараме, като види микрофон, да мине от микрофон на микрофон и да ги преброи. Примерно. И това нещо го правим в симулираната среда и примерно ако имаме изкуствен интелект, може да имаме reinforcement learning, т.е. всеки път като се бута или прави нещо, всяка симулация да се учи все по-добре и все по-добре да пилотира и вече като сме готови, отиваме в реалния живот да го тестваме на хардвера. Добре ли работи този преход в реалността, нали, от симулацията към реалния свят? Винаги имаме вятър, прахоляки и какво ли. Ние не може идеално да изчислим абсолютно всичко. Поради тази причина винаги има някакви разлики, но в момента все повече тези разлики се обират от изкуствен интелект, който този изкуствен интелект много бързо може да се научи в средата, защото той вече е примерно имал 10 пъти в симулацията учил нещо. Вече отива и бута се един път в микрофоните, на следващия път вече. Тук като напълно, казваш изкуствен интелект, си класически невронни мрежи, които дрона и, нали, ръмва на себе си, в себе си в реално време. Дали в себе си, дали са embedded и дали на сървър с директна връзка, нали, ръмва ги. Окей. Okay. Да, тут, не, може би тук има някаква разлика, защото дали му е в главата, нали, или е едното една умна система отдалече го командва, но той на борда си няма този интелект. В момента имаме изкуствен интелект от всякакви нива. Имаме на клаудове, като започнем, след това минаваме на компютъра, вече имаме на Google коралите, които са просто USB-та, които ги вкарваш и вече можеш да рънваш AI навсякъде, yeah, които са реално акселератори. Но те са за претренирани модели, т.е. вие в симулацията тренирате модела, но вече на дрона то е константа. Да, така е, но вече минаваме на други момент, в който различни производители, ако не се лъжа, Microchip, Atmel и така нататък, те започнаха да правят реално машин лърнинг и различни невронни мрежи вътре в самия чип. Те са embedded AI.
Това означава, че той се обучава в процеса на работа, а не е отделно обучение и използване. Да, точно. Тоест той може и да се обучава, и да се използва. Може да му заредиш някакъв модел и може и да се... Въпросът е, че има обучение, нали, защото по-често са преобучени. Да, да, заради това казвам, че имаме вече абсолютно всякакви нива. Отгоре до долу. От клаудовете до embedded. Включително някакви междинни. Аз гледах там в Украина имат някакви системи с такъв дрон майка, който, нали, е хем репитър, така че да може да вижда далече. Хем има, нали, концентрира някакъв контролен ресурс там върху него, за да може и накрая тия да са възможно най-просто. Аз иначе гледам сега за това рост и, нали, тук малко да добавя малко информация. Всъщност това е сноп от библиотеки и стандарти, които позволяват, нали, всички многото засегнати страни, които се занимават с роботика, да говорят на един и същ език. Тоест, то си не е една операционна система, ами са много стандарти. Да, те има и много различни варианти, които, нали, вече имаме ROS 1 и ROS 2. Те отидаха на 2. Имаме много видове. Като цяло всички казват, че ROS, нали, целта е колкото се може по-лесно да имаш всички библиотеки и всички неща, да тръгнат всичко, нали, колкото се може по-бързо. Това е на теория. На практика, за да го подкараш като хората и всичко да върви перфектно, не е чак толкова лесно. Но предполагам, че то е много важно, нали, да, така, много силен пуша всички да говорят един същ език, защото когато става въпрос за роботика, имаш наистина безкрайна комбинация от компоненти, от системи, от, нали, от сензори, от неща, които трябва да работят заедно и съответно драйва, нали, това да бъде стандартизирано много по-голямо. В момента почти всичко, което се, нали, да не кажем силно дума, но почти всичко, което се разработва като роботика, повечето неща имат ROS библиотека, със сигурност, дори да не се използва и някой път да не е поддържана, са направили с началото, защото това е бил прототип и R&D. Те винаги правят на ниво R&D. Някой път и продъкшен, е на ROS. Вече ако се качим нагоре, корпорациите си правят техни софтуери, иначе за индустриални роботи и ръце има нещо, което се казва RoboDK, което е вече за управляване на тези неща, или ROS. Това са двете неща, основни неща. В момента NVIDIA влиза на пазара с техния, пак ако не се лъжа, Omniverse, който вече... Това е алтернатива на ROS. Събира всичко и се опитва реално... Още по-голяма абстракция. Да. Мечтата на стандарт. Да, реално събира абсолютно всичко и събира изключително много изкуствен интелект вътре, че дори и да не можеш да го програмираш, нали, на ROS вече ти трябват много инженерни познания, но в NVIDIA-та се опитват така, че да го направят ала тип ChatGPT програмиране от сорта на аз искам това, тази кола да се бойди, ето го 3D-то, имам този примерно робот, това са ми размери, ето ви скиците на размерите ми, то вижда блупринта, вижда скиците, дига фабриката около тебе, слага робота, слага колата и започва. Тук дига фабриката около тебе е симулираната виртуална. Пояснявам се с слушателите. Само пари да имаш да си го купиш. Добре, аз тук имам един въпрос около самообучаването на роботи. Тоест, този робот, доколкото разбирам от тебе, той поради това, че се самообучава, той след известно време в експлоатация, той се държи различно от както когато е произведен. Как това играе с нашите необходимости за сертификации, стандарти, предиктабилити за тези индустриални роботи? Това позволяваме ли роботска ръка, която се самообучава и утре може да почне да се държи различно? Значи, първото, което е самообучаването, не е, нали, много зависи от робота, да не казвам точно нещо, защото не знаем вече фирмите какво правят и къде използват тази информация, но се събира информация, самообучаващ се този модел доста често не се пуска директно в продукшен, той се тества, да, имаме самообучаване, минава... има един цикъл, опитват се да не правят директни цикли, защото не може да се предвиди точното, нали, точно какво ще направи робота, точно на какво ще се научи. Нали, съответно, да, простите невронни мрежи, които могат да се обяснат перфектно, нали, е много хубаво. Другото нещо, което се промени от последните години, както всички започнаха преди 5 години примерно, изкуственият интелект е една черна кутия, караш нещо, изкараш нещо, всички сме доволни. Да, в момента, примерно, Understandable AI е един от най-големите топици навсякъде, най-голямата тема в научната среда. Да разберем напълно какво се случва, че стигаме до този момент, с който черната кутия става все по-голяма,
ние завираме все повече информация вътре и то все повече излиза. Знаете ли, кой първи почна да тропа по масата за XI? Преди доста години. Кой? DARPA. Които са да. Научно-изследователската агенция да. На американската армия, защото те ни първо усетиха, да, хубаво това всичко с точно нали, изкуствените интелект, дето всичко прави, ама ние ако искаме да си ги да ги слагаме в нашите, нали, в нашите ракети, нашите пушки, нашите хуманоиди, да там ще трепят врага, не става така, черни кутии не искаме, затова айде, айде, момчета, правете XI. Да, имаше колове преди 15 години. Преди сме си говорили на този подкаст. Преди 15 години имаше колове за това. Та кауза не е много сигурно. Ако AI-а ще става колко от нас умен, дали ще разберем как той работи или как нашия мозък работи, може да се окаже една и съща задача. Добре, дайте сега малко по-конкретика. Твоята траектория, нали, след дълга загубена борба с математиката, си завършваш магистратура и се оказваш в Холандия да правиш PhD, което включва роботика в тяхната полицейска академия. Как стига човек, който се занимава с роботика, да работи с холандски чингета? Аз започнах още от бакалавъра да работя в научната група. Беше с друго име тогава. Научната група е Technologies for Criminal Investigation. Тя е част от университета Saxion и част от полицейска академия. Съответно, ние правим изключително много проекти за, примерно, Министерството на правосъдието, полиция. Това е холандското. Да, всичко останало. Каква е рамката, в която ти, как се каза там, има някаква колаборация с технически университет или какво доведе до там? Това ме интересува чисто. Доведе ме до там, че аз цял живот съм правил различни проекти и като ми хареса някой проект, просто го захващам. Една приятелка в нашата приятелска групичка тогава каза: о, аз се занимавам с нещо, трябва да направя една програма с Raspberry и да сложа една камерка да разпознава някакви неща, ще ми помогнеш ли? И аз след университета, аз тъкмо си търсих работа и си казах ми, аз си търся работа, добре, няколко дни ще отделих и на представянето представихме нещата и там шефа ме пита, много хубаво, перфектно сте се справили двамата, ама ти кой си? Че не се познаваме. Аз съм тук и помогнах и нали, така и така обясних кой съм еди си. Кой той каза и какво безплатно го направи. Аз и без това си правя много нали, хобби проекти, доста често. Нали, а пък сме в една група, помагаме си на приятелите. Много интересно, дай тук да поговорим, да видим какво правиш и видя реално преди това, че съм се състезавал всичките хобби проекти, които съм правил и той каза, те неща може много, много добре да се използват тук. Дай да видим как да започнем и започнахме с един пожарникарски дрон. Оттам започнахме, ударно и то... Пожарникарски? Дрон. Дрон, да, който реално минава над огнището. Например, подпава се сградата, минава над него, прави цялостен химичен анализ, за да види дали са... Да, задушливи, какво гори, как, защо. Реално дава препоръки на пожарникарите как да го изгасат, евентуално къде да го изгасат, за да може по-ефективно да се, нали, да се реагира в тази ситуация. И това беше първи ми проект. И аз влязах вътре в тази научна група и точно тогава той каза ми, ние взехме този проект, всичко много хубаво. Преди примерно половина една година имаме химици, те направиха цялата теория, всичко е ЕСИХО, имаме сензори, всичко перфектно, ма нямаме ни един инженер, нищо не може да направим. И викам, нали, търсим, а малко така по-специфично е. Та инженер за дрона, или за цялостния аз... съчетаването на дрон платформа с сензори. Да, имаше сензори, имаше реално компютър вижън, за да има едни химични тубички, които се отсветяват по различен начин и знаеш различните компоненти. Не бяха само електро и химични сензори, имахме и... Тоест дрона носи чист химичен тест, който ти имаш камера която, на дрона, която в реално време гледа това нещо, как се отсветява. Да, това беше едно от нещата. Имахме и електрохимични сензори, имахме реално събиране на проба в едни турбички, така да се каже, за те се надуват вътре, за да може да се анализират. Тук има някаква механика, която отваря-затваря турбата. Да, и... имаме механика, имаме валвове, имаме всякакви такива неща. Да. Това какъв е сега вече, предполагам, че това е било преди няколко години. Сега ползва ли се? Използва се като пилотно в холандската пожарна
В Германия го купиха пак като прототип и го използват там на няколко, в няколко области. Съответно, те се опитват да го подобрят. Има, нали, все пак това беше прототип. През годините са направили подобрения различните пожарни, има различни проекти за това. Тъй, че това е един доста, бих казал, успешен проект, който е до някъде интегриран в план за интеграция в пожарната. Казвам в план за интеграция, защото е едно нещо, за да бъде интегрирано напълно, трябва да минат поне 5 години. Да, особено в такива високо рискови да. Среди, където те са доста консервативни. Защото... Да. Добре, там, т.е. да обобщим там това, което носи робота, носи първо, че носи достъп до място, където не може да стигне човек по никакъв начин, над огъня. Там носи маса сензори, които позволяват да се извлече информация и най-цялото това нещо се случва по сейф начин, така че нали, никой да не трябва да се доближава. Да, ти си в камиона, ти си в камиона. Ти си го караш дрона, ти го караш, да, той сам събира. Сам събира и на компютъра събираш информацията, има връзка с дрона и ти прави цялостен химичен анализ, помага ти, ти казва препоръки. Окей, да, т.е. това си е обогатяване на един дрон да може още неща. Да. И това го правеше, там бил бакалавър и мистер. Аз го правих с, нали, по време на бакалавъра ми, това ми беше работата. Нали, един от проектите, които се занимавах, аз се занимавах с 2-3 проекта. И така се започна се занимаваш с security, защото ме пак ми е интересно как се стига до... Да, security и safety реално сектора е нещо, което или трябва да се родиш там, или да имаш роднини, или да се случи нещо и да влезеш. И сега си късмет ли, а не това в третата част ще видя, защото сега най- хората, които разбират от дронове, съвсем скоро, аз вчера буквално четох, че тук терен почва да правят дронове. На един от големите оръжени заводи, те са някои в България, почва да правят това. Така, че... То вече доста, там стана на платформи, да. Според мен. Тук колега ще кажа, но те според мен имат стандартни платформи и им накачат. Дай това, това е за трет част да продължим, защото аз знам, че доста други интересни неща се занимава. Митко, кажи яко е друго интересно нещо, което си правил там с Safety and Security. Ми, Safety and Security... Едно от нещата, които правихме, беше изкуствен интелект за събиране на информация за убийства. Събирахме, значи започнахме от архив, и те имат архив, не само ние, на хартиени носители. Трябваше да направим реално една умна OCR система, която да извлича тази информация, да дигитализира. То е буквално от хартии. Те са някакви папки с схеми, скици, картинки. И имаме снимки. Вестници, имаме доклади. Сега до папките не сме стигнали, нямахме достъп, но доклади, вестници и подобни неща. Дигитализирахме една част, намерихме архив, който е дигитализирал друга част, събрахме цялата информация и започнахме да изграждаме система, която следи всички медии, абсолютно всички източници на информация, за да може да се събира, нали, не само, нали, директно имахме и връзка към полицията. Събираме случая, събираме абсолютно цялото медийно излъчване на този случай, да съберем допълнителна информация и всички неща. И в момента, като събрахме цялата база данни, ние разбрахме, че имаме най-голямата база данни на убийства. Имаме оттам, че са се клали, се ръгали на кол, палили са клади, до там, че примерно на същия ден, примерно вчера или сутринта, има убит човек. Стигнахме до там, накрая, че... Медиа мониторинг някакъв, да. Много мащава медиа мониторинг. Да, и целта беше, нали, да съберем колкото се може повече информация и да направим такава система, че още, нали, преди трупа да е напълно истинал и да са го нарязали, за да видят какво е станало, нали, на аутопсията ние да имаме информация за това. Ние да имаме някаква информация, не казвам цялостна информация, но да помагаме на случая. Следващото нещо, което започнахме, е изграждане на изкуствен интелект, който да помага за анализа на този случай. Имаше 12 компонентен анализ, който е холандска разработка, методология за анализ. И кои са компоненти? Не всичките. Не ги знам наизуст всички, но най-малкото имаме примерно местоположение, време, съответно мотив. Имаме кой убиеца, коя е жертвата, профил на жертвата. Да, профил на жертвата. Имаме символизъм, дали е нещо. Да, подобно. Да, има пентаграма, свещи. Има много. Тоест, полезността на това нещо е
първо напротив, ти кажеш изкуствен интелект, т.е. трябва да може да го тренираме на някакви примери. Тия примери са от този архив с убийства. Да, това беше не така, ние това използваме за обучаване. Да. А после целта е той да се опита да реши убийството, използвайки медия и данните от полицията. Не, целта е или? Да помогне за анализирането, за обобщаването на цялостната медийна ситуация, като му качиш допълнителните файлове от случая, да ти помогне да го обобщи, защото има изключително много информация и е хубаво някой нов следовател като влезе да има обобщение, да види каква е ситуацията медийната също, защото някой път се е случвало по медиите да има повече информация, отколкото те са открили. Случвало се. Да знае цялостната обстановка и изкуственият интелект да им помогне в анализа. Тоест да помогне в обобщаването, в анализа, в профилирането. По този начин. Не е автоматизация, по-скоро е подпомагане на процеса. Okay. Колко unsupervised и колко supervised е това нещо? Тоест, ако кажа по друг начин, колко разчитате, нали, примерно, да се синтезира или да се раздели на различни, примерно, на различни теми, нали, това би било unsupervised частта, и колко е базирано върху предишни случаи, които вече има някакъв resolution, нали, на случай, примерно, знае се точно какво се е случило, какъв профил на убийца вече е създаден, и да дам един банален пример. Имате предишни случаи, който се знае кой е бил убийца, съответно вие можете от това нещо да абстрахирате някакви профили и вече по начина, по информацията, която идва от новите случаи, да кажете ми това по-скоро прилича, нали, на един какъв си фанатик, психопат или там, не знам. Това беше следващата стъпка, която направихме. Първата стъпка беше да анализираме информацията, която бяхме събрали. Съответно, да не си представят нещо велико, да си представят 30 студента, които анализират ръчна информация. По-скоро това да си представят. Защото в началото, за съжаление, това трябва да се направи. Трябва някой човек да верифицира дали е добре анализирана информацията или да я анализира. Поне за да може да гарантира след това как работи изкуствен интелект и как прави профили. Това е най-здравословният начин, нали, да подготвиш някой за работа с изкуствен интелект. Кажи, не да си представя някакви магии. Представи си, че имаш 30 супер мотивирани, но леко тъпи стажанта, които трябва много добре да им обясниш какво направят, те ще го направят. И след това, като имаш реално тези профили, може да научиш изкуствен интелект да профилира. И след това ние го тестваме на различни неща. Следващата стъпка, която един път може да анализира и профилира, вече да хваща връзки между случаи. Дали са подобни, дали има връзки между различни случаи, да хваща дали някой бил сериен убиец, т.е. да хваща серийни убийци и, примерно, ако има 2-3 жертви последователни, да хващат тези жертви, дали имат нещо общо. Връзка, да. И не е само това. Дали този сериен активен сериен убиец има нещо общо с минал сериен убиец, дали си подражават, защото изключително много сериени убийци си подражават с минали сериени убийци. За тях това е вдъхновение. Дано ни слуша някой. Като при художници. Дано ни слуша някой от школата в Симеонова, от академията, пардон, в Симеонова. Вижте колко е хубаво да минете на електронен носител, какви неща може да правят. Мен ме питаха дали сериен убиец може да го хванеш по дадено, нали, дадена локация. Тоест, този сериен убиец е само в региона на София. Да, така е, има доста такива, които може да ги хванеш по профил на локация, на жертва, на всичко, но аз бях дал и в едно интервю по радиото пример за едни сериени убийци, които са така модерното дигитални номади, двойка с каравана, им пътуват от град на град и единствената им цел през определено време. Това беше единственото повтаряемо. Това е истински случай. Да, през определено време минават и отиват и единствените им жертви са деца. И само в градовете минават и по селата, но единственото, което се повтаряше, беше времето. През определен времеви период. Тоест, почват да изпитват нуждата през всеки 2 седмици, всеки месец. Бяха няколко месеца, да. Но през няколко месеца реално това е някаква нужда. Хванаха ли ти? Да. Хванах ги, но примерно това лесно може да си проличи, като имаш цялата информация, виждаш, че тези случаи са навържени, виждаш цялата информация, съответно изкуственият интелект ти помогне и ти ги покаже
Ние заради това казваме, че нали, не върши твоята работа, показва ти повече информация синтезирано, за да можеш да си представиш голяма, нали, big picture, както те го наричат, голямата картина, виждаш и виждаш как бе, повтаря се събитието, има патърн, просто има патърн. И много лесно, изкуствен интелект, доста често ти казваше в платформата, тук има патърн, тук има нещо, има подобие на друго. А конкретно как, какъв тип технология и подход ползвате за този толкова абстрактен патърн? И аз това шах да питам, това къстъм модел ли е, language модели, готови ли ползваме? Значи, за съжаление, за съжаление, едно време нямаше large language модели, за мое много голямо съжаление, ние трябваше да си напишем, нали, то се използва реално, имаме текстови файлове, използва се Natural Processing Language и за съжаление нямаше добра библиотека на нидерландски, нямаше добра библиотека на холандски. Та съответно бяхме намерили няколко библиотека, които имаха някаква успеваемост, но тя беше 80, примерно 6, 87, 88% нали, за цялостна сегментация, разбиране на изречението. Та, двама тогава студенти, аз и един виетнамец, които ние не говорим, не разбираме холандски. А ти така не си го научиш. Ма там май всички говорят английски, май не е никакъв. Не е така, но... Да, не е като във Франция, примерно там... Не, Франция няма кой да ги чуе, но... Няма шанс. Но в Холандия не е точно така, но като цяло... Аз мога да разбирам, мога да пиша до някъде неща, мога да чета, в момента съм в процес на проговаряне. Ох, то е много трудно, защото трябва с много... Да, едно ти правят екзорсизм. Да. Извинявам се на слушателите ни холандци. Но... но реално аз и един студент виетнамец заедно седнахме да пишем библиотека. И за съжаление ние трябваше да се учим, нали, първо изтеглихме Википедия, както споменахме, все пак там е най-голямата информация, да. Изкуствен интелект се назобва първо с Википедия. Има най-много информация в Википедия. Имаш правилния лиценз. След това за всякакви, нали, всякакви различни разновидности на думи, защото нали, ние не използваме на книжовен български, както те не използват книжовен холандски навсякъде. Изтеглихме Reddit. Изключително много информация и оттам натам започнахме да си изграждаме нашия модел, който е на холандски и започнахме да, нали, да го тестваме на убийствата. И интересното е, че и двамата започнахме да разбираме холандски докато четем от случаи за убийство. Тъй, че това беше нашия курс как да се научим да четем с разбиране на холандски. Добре, това което всичкото, което разказваш, с теглихме Wikipedia и Reddit, това означава ли, че вие сте тренирали трансформери по този момент? Вие сте си самонаправили language модел, защото го нямало сам Altman да помогне. Да, първият ни опит беше с BERT модела. Окей, да. Нали, първите ни опити бяха с този модел, след това си правихме къстъм модели, къстъм трансформери, защото доста от нещата не работеха като хората, за съжаление в нашия случай, поне ние открихме това, но пак казвам, за съжаление, тогава нямаше large language модели, ако тогава имаше тези неща, тези технологии, ще да е много по-различно. Да, предполагам, че това, което сте го направили, не е изхвърлено, така че сега се надгражда с модерите. Да, надгражда се, но реално, както абсолютно всяко нещо, първо се търси ресурсите и след това може да се надгради без никакви проблеми. Бе, тук нямаше роботи сега, къде влизат роботите в цялото това, защото рязко отивахме в езиковите технологии, не че там може да останаме много, но нали, събрали си говорим за роботи. Едно от нещата, които правихме е дрон за намиране на трупове. Това е едно от нещата, които говорих и на събитието. Реално, моя пример на събитието беше Пешо, който е заровен в гората и ние трябва да го открием. Има изключително много заровени трупове навсякъде и изчезнали хора и целта беше да направим дрон, който открива заровените трупове. Имаме няколко неща вътре. Имаме термални камери, все пак ако е прясно заровен, имаме процеси, химични и биологични. И вече оттам натам имаме нещо, което се нарича Ground Penetration Radar, което работи горе-долу като радар.
влиза един сигнал в земята, така да се каже, излиза един сигнал и ние разбираме какво евентуално може би има, т.е. дали има някаква аномалия на сигнала, но за да може да имаме база данни, на която да тренираме изкуствен интелект, моят шеф реши, че ще говорим с един от фермерите, които са до близкия град, и ще няколко болни, не чак толкова болни крави, ще вземем и ще, нали, прясно усмасени. Да. Окей, ще извършим убийство. Да, ще извършим убийство и ще ги заравяме на 6, на 9 месеца и на 12. Тоест да има някакъв интервал. Съответно, моя шеф тогава се базикаше, ако имате, нали, семейни проблеми, сега е момента да ги решите. Ето, виж какви неща правят, като си нямат господин Цветанов. Какви неща правят. Не спомнеш тук, господин Цветанов ги вадеше с багери, ги вадеше тук едно време там, като беше министър на вътрешните работи. Дай да систематизираме малко задачата, ме ми е много интересно. И беше много интересно, нали, като я разказваше. Тоест, аз си го представям един вид фуния, нали? Ти търсиш труп и ти първо трябва да намериш, нали, по някакъв начин, да кажеш, хубаво, в това относително голямо пространство, примерно километър на километър или някакво по-голямо пространство, може да има някъде заровен труп. И предполагам, аз така си го представям, предполагам, че една фуния и после вече с някакъв по-прецизен сензор, вече почваш там да вършеш и да правиш там search pattern, нали, спирала или квадрат или какво, и да локализираш какви са, по какво може да се намери един труп и какви са параметрите въобще на задачата. А реално доста, Нидерландия не е чак толкова гориста местност, както сме ние. Да, дърветата са проблем, защото че дървет може да значи, ако искам да зарова труп, който дронът ти не може да го намери. Реално това с дроновете, ние единия случай, нали, избегнахме една от добрите практики, сега ще кажем добрата практика за заравяне. Може би всички я знаят, надявам се не всички да я знаят, но сега вече ще знаят. Прави се една много, много, много дълбока дупка, нали, да не казваме колко метра, нали, хваща, но радара, но прави се една много дълбока дупка, заравя се трупа, зарива се трупа до някъде и след това се слага труп на животно. Труп на животно, да. И след това се запълва нагоре, за да може първото нещо, което се намери, да е трупа на животното и да не се продължи надолу разследването. И това вие правите, вие се опитахте ли се да го симулирахте там, да заровите две крави? Да. Опитахме се да заровим по-голяма крава, съответно и по-малка крава, за да може да видим дали може да хващаме аномалии, и аномалии се още се хваща, т.е. като се разрови малката крава, така да се каже, след това пак се минава с дрона и може да се види, че има аномалия, но първоначалната аномалия, която виждаме от сигнала, която се разпознава, просто е много, много слойно, т.е. виждаме един голям сигнал и шум отдолу, който е малък шум, който се вижда, че има шум, но този шум може да бъде създаден от много неща, тъй че все пак е препоръчително да се минава още веднъж. Тоест единия сигнал, който индикира, че има труп, е чисто и просто аномалията от радара, който сонар започва, сонар започва, като по-просто обяснение. Други има ли примерно там нещо да миришат, нали, да знам примерно, че лешоярите, нали, те усещат някакви молекули там на гниеш труп на 3 км? Имаме химични сензори, така, които са на борда. Реално имаме и за електропроводимост сензори. А това пък какво, защо би имало за електропроводимост? За електропроводимост имаше различни хипотези, дали ще помогнат, дали ще помогнат, като това е на място, не на дрона, дали ще помогнат да се разбере дали има заровен труп. В почвата, т.е. да. Трябва да отидеш там и да забудеш това електрода, защото мислиш, че на дрона. Не, това е в последствие се използват, но на дрона имаме електрохимични сензори, имаме нещо, което се казва ENOS, което е електрически нос, така да се каже, който пак изследва различни химични компоненти, и вече имаме термалната камера и радара. Термалната камера трябва веднага преди... Че до 90% от работа се върши от радара, нали така? Да. Всички други са помощни. Да, всичко друго е помощно.
А каква, каква успеваемост има това? Какви false positives, нали? Как... Нямаме чак такава голяма статистика, за да кажем. Както казах и на събитието, събираме доброволци, започваме проекта пак, тъй че всеки, който няма пари за семейен терапевт, да ни намери. Това е много сериозно. Okay. Като технологията, знам, че в щатите, когато са, когато са въвели ДНК-то, когато са се научили да разпознават ДНК, всъщност е имало вълна. Тя още продължава тази вълна на такива на разкрити, неразкривани. Неразкрити, да. Да, неразкрити, които са били разкрити там години, десетилетия след това, заради ДНК-то. Тук има същия потенциал. Това, ако сработи, в един момент почва да ги попават. Там холандският господин Цветанов ще вика с дронове и дофарка. Сигурно има проблем с прилагането на технологията EdScale, защото все пак то му трябва доста време да облети ти, ако не му дадеш област, то най-вероятно няма момента, как. В момента, нали, продължението на проекта е с наземна платформа. Която е тя? Ми... И кучица. Нещо подобно. Тя е като триколка, която може да минава навсякъде, много маневрена, не трябва, нали, да взима големи завои, може на място дори да се върти. И целта е да вземе този радар с различни сензори и да мине и да... Да не е дрон, да е количка. И да, защото дрона има препятствието реално, като влезе в гората, да не може да мине отсякъде, да не може да мине като... Ела, количката пък има терен, като да. Контра, защото на дрона не му показа терена. Да, но сигурност... количка, която, така да се каже, триколката, която минава по този терен, съответно е адаптирана за подобен терен. Може да мине, нали, ако има някаква огромна пропаст, ние имаме и сензори, ще ги засечем, няма да се метнем. Да, не се метне, да. Тъй, че, но не намира само трупове. Това ще да питам и археология, предполагам, сигурно бади и какви други неща. Да, има и различни кости, които може да се намерят, съответно подобен дрон или подобна триколка, така да се каже, може да се използва за намирането на хора, като има земетресения. Аз дадах пример за земетресението в Турция. Ние имахме продължение да използваме същия дрон за намиране на хора под останки, пак под земя, под сгради и всякакви такива подобни, тъй че има и други приложения. Да, но ни слушат и маняри, че след ти малкото станало културно следство ще замине са, както казва, леле, тук какво може да прави, бе, колеги? Нещо малко дрон. Станало някой клетритон неизкопан тук в България, веднага ще го раздават. Страхотно. Добре, а ти като каза всъщност за тези, заговорихме за тия платформи, нали, те всъщност най-вероятно помагат както на полицаите, така и на престъпниците, нали, достъпността на тези дронови платформи, че всеки може да си купи дрон и да си дозакачи, да си допрограмира. Виждате ли нещо, т.е. твоето опит, има ли нещо от другата страна? Как се използват тези неща за лошите? Значи, нека да започнем от там. Да, те могат да се използват от лошите, но единствената разлика между нас и лошите е, че лошите имат много по-добри финансови ресурси. Те със сигурност могат да си купят много по-хубави неща и много по-хубави играчи, отколкото ние можем. Не могат да имат колаборации с университети. Да. Тоест не могат да имат нещо иновативно и нещо ново, те купуват това, което е на пазара. Нали, все още не съм видял някой наркокартел да си направи R&D център. Не знам, технически възможността да... според мен си има доста сериозен скънкворкс за... Да. Поне хакерски групи като минимум. Да, аз гледах за наркоподводниците на документалка, беше много впечатляващо. Значи, цената за производство дори и там е над $1 милион. Вече супер софистицирани са и са еднодневки, т.е. те се ползват... Автономни ли са? Не, какво са автономни? Слагат нам 3 клетника вътре, които ги управляват. Няма нужда, те по-евти ми мисли да сложат клетки. Въпросът е, че цялото това нещо е за един курс. Нали? Те си знаят, че само ни път трябва да занесе там не знам колко тона продукт. Да, да, подводницата за 1 милион да занесе 200 милиона кокаин. Да, като започваха там вълната на дроновете, мексиканците използваха изключително много дронове за пренесено... Позакачета, че C2-3 колкото носи и мяташ през границата. Да, като мине един огромен облак с дронове, сигурно ще оцелее достатъчно. Тя стратегията с много и тя работи и с мулетата. Нали? Да. Предполагам, че сега с развитието на и даване на електронните противомерки на военната част, и това, което виждаме се случва на фронта в Украина, предполагам, че там ще влезе адски много иновации, нали? И за ползването на такива роботи и против
Да, украинците с тия дронове с гранатите са много... Ето, там започна, то сега, то... сега вече доста се разви за една година. Да, то се започна. Аз дори бях казал, че нали, правих едно демо за полицията. Бях си намерил подобен механизъм за 10, 20, 30 евро. И бях... Тук механизъм, какво имаш предвид? Механизъм, реално бях взял един DJI дрон. Имам DJI дрон. От Технополис? И примерно. Достъпен, общо достъпен смисъл. Да, общо достъпен дрон. Съответно бях взел един механизъм, който е изключително прост. Той има батерийка, мотор и фоторезистор. Съответно, като го закачиш отдолу на дрона, повечето DJI дронове имат да си пускаш светлината отдолу. Тоест, нали, като кацаш, за да можеш да видиш пространството, всичко. Засягаш фоторезистора, пуска мотора, халката там, където ти е бомбата или нещо, го пуска, се откача и пада. Този механизъм каза, зе, намери си го някъде, блупринт, Amazon. Такова дизайн. Амазон. Амазон директно направен. Те ги продават. Китайци ги правят или какво е? Започнаха и европейци, и китайци за 10, между 10 и 30 до там евро е твой, дори доставката ти е един, между 1 и 4 дни. А бомбата? Искаш. И бомбата, съответно, има нещо, което се казва Marktplaats, сайт, който е като OLX за втора ръка, и намерих един човек, който си продаваше бомбата от втората, там граната от втората световна война, останал дял. От този бой. И имало няколко и ме пита така и така, нали, продавам за 50 евро, ако искаш ще ти я пусна по почтите. И аз казвам, не дей, моля ти само не ти я пускай по почтите. Той вика, ама то дори не е обезвредена, истинска е, да знаеш. И аз им показах на полицаите, защото го правихме в полицията, показвам демото и казвам, така е така, този дрон примерно струва, да кажем, 1000 евро. Аз дори мога да го намеря и за 300 евро, нали, по-малък. Който пак може да носи гранатата. Имаме механизъм 30 евро. Имаме явно граната 50 евро. Преди изключително лесно се намери. Аз им казвам, аз дори си бях засичал времето от търсенето на гранатата до намирането на гранатата. Ми от нея час и половина с различни ровички в сайта и да си пиша с човека, за да може той да ми да каже, айде, съгласен съм. От втората световна война някаква граната. Викам, добре, намирам си 5 гранати. Намирам си примерно бюджет от 1500-2000 евро, което за холандския стандарт не е много. Дори за нашия стандарт, ако ставаш терорист, едва ли е много. Да. И закачам аз на тези 5 дрона, нали, тези гранати. DJI може да ги накараш, да им направиш една карта, откъде да отида до коя точка, примерно. Или примерно им слагам хоум позицията да някъде, където искам точно на определено място, където да ми е да пусне гранатата. Просто може и автономно даже да ги направиш. Ами той DJI-а, той си има автономно кацане, ако си светне лампичката и това освободи гранатата. Има home position, има fly патове, за да програмираш зависимост какъв дрон е. Пускам ги в Амстердам, както Амстердам има мостове навсякъде и канали, пускам ги на мостовете ви на различните места и вие повече няма да имате Амстердам в следващите N на брой дни. Имаш един човек, който отговаряше точно за секюритито на Амстердам и за региона и каза, пуснеш ли ги тук, тук, тук и тук, нали, това е вече конфиденциална информация, пуснеш ли ги тук, тук и тук и вика, на теб ти трябват още 3, за да може да затворим Амстердам за цяла седмица. Какъв е демо, че то, какво ще стане папа, която не може да се пуши или ще гнеш, ще се срине, в смисъл какъв е демиджа, който демиджа, ще стане, много хора ще умрат, ще има каскада, не защото една граната, нали, пък много ще пуснеш в едната, дори в едната тълпа да пуснеш, ще убиеш примерно 3-4 там, ще раниш 10. Абе с граната в тълпа иди, граната в тълпа, най-вече в Амстердам, в час пик, може и много повече. Да, може и повече, но пак не е. Защото в Амстердам в час пик, само около мен са 10 човека, така се чъркваме и гъстичко си е, но на определени места, където е критичната инфраструктура, примерно където минават линейки, т.е. може да цял отсек, където има болници, да го отцепиш. Има критична инфраструктура от сорта на електричеството минава, интернет минава оттам, нали, интернетът не ни е чак толкова важен, но точно. Това е комуникационно. Да. То не е ли по-добре дигите да взривиш направо? Не, там трябва повече от граната. Да, повече от граната трябва, верно. Нали, нали, тези неща, ако са добре планирани, а това, ако нали, си терорист и започнеш да го проверяваш, сигурно ще е добре планирано. С един прекрасен бюджет от 1500-2000 евро, можеш да махнеш
столица. Да направиш щети за милиони. Да, щети за милиони. И това доказаха в момента и, нали, абсолютно всички конфликти в момента света, че с нещо подръчно, с доста креативност, можеш да направиш чудеса. Теб, какви си ти наблюденията сега? Предполагам, че ти е интересно какво се случва, защото той първо, иновацията доста бърза, доста бързо иновират, и друго, че има доста информация, нали? Защото то се вижда, те споделят видеа, споделят, предполагам, да я знам, схеми или споделят една мишна. Споделят модели основно, да, за принтиране и за подобни, но като цяло ситуацията е, че и от не само, нали, този конфликт, който говорихме, и всички останали конфликти в момента в света, които са, нали, в момента и в бъдеще, те малко или много подпомагат техническия растеж. Имаме много повече модели, имаме много по-голямо community, така да се каже, общество. Нали, все пак общия враг, нали, да, просто цялата събира... иновацията, войната движи иновацията. Да, да, сега, съжаление, сега, съжаление е така, така, да, до, може да видим в историята, да прочетем, да, че, нали, първата и втората световна война, от страна технологии, от страна на иновации в науката, сме били на едно ниво, което в мирни времена не може да бъдем. Погледнеш авиацията 39-та и 45-та, нали, за 6 години какво прави, се фаща за главата. Да, да. Ние все още берем плодовете на иновациите. Да, освен това, нали, технологичната иновация, нали, към нея върват и новите и стратегическа, и тактична, нали, цели начини на водене на бой се променя, защото, нали, винаги имаш една дрънка, която струва там 200 евро с една гранатка и някакво геймърче на тежа кадерал, което целите цели. Да. Е, точно така. Ама да не забравяме, нали, знаете кой е естественият враг на тези дронове? Гаргите. Гаргите, враните. Знаеш ли някой да там да развъждат врани на фронта си? Размер на дрона, извинявай. Ми, дори да не... Значи да, ако огромен дрон, може би, но те нападат и налитат изключително много. Аз имах дори случай, тук летя и започна да си пази територията и изключително трудно да избягаш. Аз много лета с дрон на морето и чайките определено му се дразнат и го нападат, но бягат. Заради, се оплашват, така тръгват отгоре, налитат и в последния момент се отказват те. Не. Те го са закачат. Много изключително нападателни и си пазят територията. Тъй, че дори като се напише някой, ако иска да напише в интернет, нали, украинен дрон и как, нали, птица го сваля, и има примерно три, как успява да свалят един дрон, който е с граната или с не знам си какво, и успява да го свалят дори, което е и природата много, много не обича дронове и електроника, подобни неща, нали, най-малкото DJI-те като тръгнат да летат, имат един звук, ултразвук, който изключително много дразни животни, кучета, всякакви животни. Това го виждам. Животни. Това, да, го виждам и аз. А дали има вече такива роти, които отглеждат гарги, нали? Както на време има гълби за комуникация, сега като нищо да имаш не гълбарник, а гаргарник. То, ако тръгнем да говорим, то едно време в историята във войната са се гледали кучета. Да, камикадзе кучета. Камикадзе, да, кучета, които на едните от танковете, едно от слабите места е било отдолу. И те са ги обучавали и са ги хранили, да, да, долу, чули, да минава долу. Той си почива, ако няма да взривява. И такива дълфини знам, че са отглеждали с руснаците за морски мини. Същия, еквивалентът само, че са по-сложно. Дълфина, да, ходи да занесе мината там. А имаш ли идея за докъде е пак във военна така... по военен контекст, до къде сме с автономията, защото, нали, това е едно от нещата. Да, това е едно от нещата, защото до сега си винаги го кара човек. Да, дрона носи гранатата, но го кара човек. Другото не... Виждаме ли да стават автономни? Ми, аз като цяло от страна конфликти, аз винаги съм се опитвал да съм политически неутрален и от страна на автоматизация и всяка електроника, но една от нещата за дроновете е това, което казах, да го програмираш с... Най-лесното беше с хоумпойнтовете да се връща където е ушът, където е излетял и по този начин да летат. Имаме падпланинг и всякакви такива подобни неща за летение. От страна на роботика най-интересното беше, че добре, ти дори да имаш робот, който да има примерно автоматично оръжие, така и така и така, как ще ги различиш в, примерно в момента в наличния конфликт, който е?
Те сами не могат да се различат. Поради тази причина започнаха да си слагат всякакви маркери, различни неща, защото те са повечето пъти са облечени. Дроновете не знаят. Не, хората, не хората, те са. Дори имаше много случаи, които. Те затова, нали, едница с синя лента, другица с червена. Много, много ми хареса един случай. Мисля, че руснаци или украинци, ще объркам, но минават и купаят ров. Идват другите, другата страна, дали пак бяха или руснаци или украинци, сядат, говорят руски, купаят заедно и разбират чак след два дни, примерно след ден и нещо, два, всъщност не са от... Че са от различни отбори. Та заради руския тук изиграва лошо, сега ще говорят един език, да. Нали, украинският е по-различен, но тези, които са ги изпратили, са от местностите, които са в близост. Съответно, те като са започнали да говорят, все някога може би са минали на руски и двете страни. И повечето си говорят да, руски. Да, и повечето си говорят руски и са продължили на руски и в един момент не се различават. И всъщност се оказа, че в процес на разговор са разбрали това. Като става дума за генерала. Това е един случай. Аз как я разбирам от моята така аматьорска гледна точка, да кажем. Докато започва конфликта, нали, имаше тази. Има този страх от истински автономни военни системи. Нали, знаем, че има там стратегии до Ивал и има някакви мораториуми по. Та, доколко се спазват, нали, е друг въпрос, но, нали, поне официално има мораториуми, няма решението да убива, няма, не може да бъде взето от машина, трябва да винаги да има човек. Нали, това нещо много хубаво. Хубаво звучи и повечето военни, предполагам, нали, американските военни, да кажем, които имат супер развита технология, имат такива, такъв тип, нали, защити. И минава една година конфликт кървав в Украина, където да е с дронове, които струват буквално $300, с 3D принтирана джаджа и гранатка, хората се тепат един друг, там, нали, целта е да убиеш врага и според мен чисто органично в един момент, чисто в името, нали, да достигна задачата и имам по-голяма успеваемост, защото да не забравяме, че до нас стигат видеята, които успяват, но, нали, никой, нито един дрон оператор няма да си публикува видеото, което не е успява и там успеваемостта е доста ниска, но пък цената е толкова ниска, че, нали, на практика крайният ефект е огромен, защото те ти една смарт бомба, тя атакам с ракетите, те са над $1,000,000 струва едната балистична ракета. Нали? И ако за цената на това можеш да пуснеш 1000 дрона, които да носят там по 10 кила, от които да успеят 5, нали, пак, нали, като сметаш математиката, всъщност си излиза доста по... Това в момента, реално в глобален мащаб, не говорим за Америка, говорим в този мащаб, терминът dual use, но все повече навлиза. Той е за... Какви ли го обясни от това? За да, какво е за dual use, е за цивилни и за военни цели. Тоест, както разработвам един дрон и една платформа за цивилни цели и за цивилни неща, които обясняваме, нали, можете да правите какво ли не в цивилна обстановка, така да може да се използва и във военна обстановка. Повечето технологии в момента, в които се субсидират и се натиска все повече на там да се върви, са dual use технологиите. Тоест, такива, които задължително стават и за двете цели или каква ми, целта е, примерно, този дрон, който не е dual use, DJI-а, който си го взел... А защо не е dual use? Ми, да кажем, той не е предвиден в началото, според мен. Реално той е основно рекламиран като продукт, който е и направен, който е продукт, който е за граждански цели. Нали, някой дори го рекламира, че летящ са... фотоапарат. Да, летящ фотоапарат. Но за едни цели, ние сме решили заради този конфликт да го направим dual use. Да. Аз съм си довърша, отивах някъде с моят пример, но в един момент, нали, тази технология се развива и тя се развива така по-професионално, по-аматьорско, волено от нуждата, нали, с подръчни средства. И целият контекст на битката, нали, има супер много constraints, как се казва, супер много пречки. Примерно, може да, ако искаш да контролираш дното, трябва да си line of sight, т.е. трябва да имаш видимост, трябва да си няма да стигне. Да. Преди има джамари, сега ние знаем, че руснаците и украинците много залагат в контрамерки, т.е. могат да заглушават сигнал. Много антидрон системи също. Всякакви антидрон системи. Мисля, че
Според мен има естествен пуш към автономия най-малкото, за да, да може да изолира системата за взимане на решение, да бъде изцяло embedded на самото устройство на самия вън, да не бъде разчита на комуникация, да не разчита на line of sight, да не разчита на такива нещата. Въпросът ми в момента, ако премахнем, ако си представиш, че ти си един супер мотивиран дрон инженер, кореняк украинец, който не, който не, не му пукат нито там международни етични норми, нито, нито мораторно, и той просто иска, иска победа, на всяка, победа на всяка цена и ефикасно. Колко трудно, мамо старе, да направиш, да, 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 да програмираш някакъв обикновен AI, който, да, който му кажеш, ако видиш човече, се засили в това човече, независимо дали бяга, независимо какво. И ако, и ако, ако е, може би искаш да различавам вида човечета. Не, не искаш, искаш, ако от, от този паралел на, на изток, okay, излизаш, ако от този паралел, да започва от най-просто. Това колко, възможно ли е, колко лесно ти можеш да го направиш? В този ред ще отговори. Не ти предлагам работа. Но не казва, че яко. Принципно е възможно. Напълно възможно е. В други случаи мога да го направя, в този случай не. Не, не, те питам дали... дали чисто дали, технологично, да, чисто технологично мога. То технологично може би проблема, ще не мога да летат толкова дълго, нали, проблема има с батериите. Те, но, имат батерии, да, може да изчислиш горе-долу, докъде може да лети. Да, имаш ограничения с разстоянието, но софтуерно, да, но, да, също бих заложил, че можеш. Но защото, нали, то, то това е... Можеш. Тук гръмва целия всичките, нали, там етичната норма и, нали, и... как да кажа, стандарта, таван да не взима решение, но и ти в един момент чисто чиста нужда ти на практика си направи на система, когато взима решение да убира. Видиш ли човече, се за... факт е, че да може. В него. Може, да. Технологията са стигнали до там, може, сега, да не казваме лесно, сравнително лесно да се направи, но всеки си прави сам избора. Аз бях избрал още преди, съм имал предложение да се занимавам с подобни разработки в различни сфери. Отказвал съм всякакви предложения. Най-малкото като правиш подобни неща в security сектора, в защитата, малко и много в отбраната, нали, се опитват да те бутат малко към военните. Но... Е, по-скоро военните дърпат, да, което могат, нали, към тях. Да, да. Но лично, лично аз съм на, на принципа, че не ми се занимава в момента с това и че един път за военните, завинаги за военните, малко ли много, защото а пък и си цапаш ръцете. Правиш нещо, което да, след това не знаеш как се използва. Можеш да си помислиш как се използва. Мисълта ми е, че явно от това, което кажеш, че според мен е в момента, нали, ходен на твой профил в други условия. То проблема със сигурност е и другото нещо, което е на доста, доста от нациите, които реално разработват оръжия и реално доста от техния брутен вътрешен продукт се базира на, на оръжие и на производството, няма да имат чак толкова много етични прегради към правилата. Това е другия въпрос, тук малко влизам в малко ферми парадокс. Защо? Вече не го виждаме това тогава, защото и той изглежда, защото някой не го е направил. Той или, или, или трябва вече да го има, или трябва всеки момент просто да, да, да може да... Имаш плит автономно, като кажеш нещо, го имаш плит автономно оръжие. Автономно пускам 50 дрона, на които им кажем, като в ето този сектор, от, ето този, тази, на тази територия, всякакви човечета се забивате в тях. Аз бих, тук, често казвам, естествено това е спекулация, но бих предположил, че го има, просто не се ползва. Дроновете, с които използват американците, с които там да ги контролират все пак през сателити и ги карат от щатите в Ирак да стрелят, те най-вероятно имат автономен мод, който да, не се... Не там се... автономни моди, до, нали, то някаква супер развита технология, но автономния мод, че в един момент дронът не седи един в Кентъки, в един контейнер такъв, управлява го това нещо и в един момент, нали, дрона му казва, виж, намерих терориста, да стрелям, локнал ли, да. Съм, отгоре съм, всичко е точно, кажи да, и он е такъв, докато яде сандвич, казва, окей. Да, да, и най-вероятно може без това да ти яде сандвич, това, което се опитвам да кажа, че може би го има до някакъв. Нали, тази защита има заради, защото е минало през там някакви етични комисии. Аз тук ти говоря и чисто другия ботъл на процеса, където да. Трябва да се случи сега. Не следващия месец и няма етична комисия, защото сме в война. И то даже е по-лесно, защото пък не, нямаш нужда от тази комуникация, тестът джанът право. Пускам го и ако намериш човече,
А защо не го виждаме? То ние може би не знаем дали не го виждаме. Да, може би доста разработки не са показани реално. Може би не знаем дали не го виждаме. Все пак това... дрона, в момента в който излезе дрона за, за публиката, това беше една технология, която вече беше използвана между 5 и 10 години преди това. От да. Дрона си има преди квадкоптера. Да, квадкоптера, да. Нали, не говоря нали, с витлата и с всичко, говоря нали, с квадрокоптерите. В момента, в който излезе като технология преди години, той вече беше използван 5-10 години преди това в разузнаването и във военните. Да. Тоест може това, което говорим, да е разработано още преди 5-10-15 години, но да не му е дошло времето. След като и тримата не виждаме технологични пречки да стане, виждам в момента технологиите във всяко едно отношение са там, нали, и камери, и изкуствен интелект да разпознава хора е там. То по-скоро проблема е достъпността, нали, че не е само в ръцете на правителства с милиони, а е в ръцете на малка група. Ботъм група, нали, тя хубаво е разработена в някакво правителство, но сега я разработва някакъв, който допреди две години играл Майнкрафт, там и се чул къде да учи, какво да прави. За да я видим, терористичен акт трябва да стане. Някой трябва да направи терористичен акт с автономен. И във войната, или в един момент да някой да се похвали, вижте каква технология имаме, защото комуникацията по време на война има много ефект, така че всъщност много неща се комуникират нарочно. Моята хипотеза е, че ако има такава технология, някой ще се похвали. За да откаже другите, за да понижи морала, за да ги издуха, нали, така, пехотинците, вижте, че вие вече тотално сте... Срещу бъгите с картечници, как се чувствате? Да, точно скоро между другото гледаха, но вие бяха започени някаква картечница, това ще такова точно Mad Max shit. Не, на един такъв по-голям дрон бяха закачили някаква картечка, бяха измислили как да я насочват и в един момент ние ги налазят квадкоптер или октокоптер с картечница, което да видите. Не е много ефикасно, но ако е за първи път го виждаш, не има такава ефекта. По принцип, видеята, които сме виждали от фронта, е с какъв ужас бягат хората, когато те гони дрон с бомба и ти знаеш, че те гони дрон с бомба и го чуваш. Да, най-вероятно има доста деморализиращ ефект, защото нищо не можеш да му направиш. Със сигурност, аз дори чисто експериментално бях закачил на моето робокуче полуавтоматично оръжие за Airsoft с автоматичен такъв електрически спусък. И да, нямах система, която насочва оръжието, но статично е, но самото куче може да се намести горе-долу, за да може да стреля с електронния спусък, но това беше един хобби проект, който се реализира в един следобяд. А ти как така имаш робокуче? Еми, така се случи, имам домашен любимец робокуче. Реално от различните проекти започнахме, нали, преди това и преди да започна докторантурата си и да стана начало на научната линия, която се казва CrimeBots в научната група. Се оказа, нали, започнах да се разработвам и дойде онзи момент, в който си казах, минаха много години, изглежда много добре, може да правим изключително много проекти с него, защо да не си взема робокуче. Нали, не съм си взел Boston Dynamics, които са за по 100 000. А ти какво си? Тоест, това е куче, което е комерциално достъпно, може да си го купиш от... Да, китайски производител, казва се Unit 3. Китайски производител, но нали, не, специалното не е кучето, специалното е какви приложения можеш да му направиш. Всичко това, което говорихме за дроновете преди малко, за пожарникарския, за намирането на трупове. Това са дрон системи, които можеш да си направиш сравнително лесно, примерно, или да си ги купиш. Но най-важното е какво е приложението. Идеята, приложението и изработката на това цяло нещо и евентуалната интеграция на цялото нещо. А ти какъв е най-забавният проект, който си правил с това куче? Със сигурност това с пушката. С пушката беше най-забавното, защото сърди като една идея и така на деня беше реализирано. Но... А после до експлоатира ли достатъчно? Примерно минали така небрежно самостоятелно кучето покрай кибиците, в които пият калибутка. Защото аз ако имах такова куче, първото нещо, което ще направя, е така небрежно просто да се разходя покрай тия дето кеса там около денонощката и се ти пият бири от сутрин до вечер там просто да мина покрай тия. Или отидеш в някой там евробукинг пункт и да кажеш дай оборота. Не, това не би го направил. Но като цяло хората много се стресират от кучето. Дори и да няма пушка, само да се разхожда с него.
Но това не ми е единствено домашен любимец. Аз имам 6-7 различни робота. Да, искам да закача за това с тресирате и това между другото ще върна точно към там, откъдето започваме, че има най-то... Когато приличат на нещо живо, особено ако има артикулация, ръце, крака, наистина е малко крипи. Сега аз гледах този последния на Boston Dynamics, и сега направиха един хуманоид, мисля, това се казва. Който изглежда така, дори на видео изглежда много впечатлява, ще изглежда много хубаво инженерното, нали, с някакви много готини стави. И той е прилича на човек, но разликата е, че там където ти имаш стави, той има въртящи се стави, т.е. може да направи ръката, може да направи пълен оборот, главата може да се върти на 360 градуса, всичко може да се върти на 360 градуса. И това нещо, като се събуди нещо в мене, така подскача, супер крипи. Нали? В момента има изключително много хуманоиди, които направиха. А те за какво служат? Защото не ти показа примерно на събитието. Един каза, ето хуманоид струва 16 000 долара и аз се замислих за какво би, дори да имам 16 000 долара, за какво би ми било, освен да ходя да троля кибиците до бутката. Ми, в момента хуманоидите, примерно от нещата, които съм гледал, има такива складови пространства, които се зареждат различни неща, примерно големите уейрхаусове в Америка и единия пример беше с... Един робот, който успява да подрежда, да слага, да нарежда нещата, т.е. вместо персонала той да е там, за да може да поддържа тези функции. Съответно, нали, ще има персонал, който ще наглежда роботите, но всички тези повторяеми движения, подреждането на кутиите, подреждането на нещата, подреждането на целия warehouse може да се направи от робот. И този робот хуманоид. Има смисъл да е хуманоид, а не на колелца, защото уейрхаус е проектиран за... Не, имаме два вида роботи. Първият робот е реално хуманоида, който минава от едно място, взима касетките, подрежда компонентите вътре нещата и след това всичко подредението се закача на втория вид робот, който втория вид робот го кара, то където има стилажа. Качва си го на стилажа, подрежда си ги нещата и си готова. Да, но пак ни това ми изглежда малко стоп-гап, нали? Защото това е до момента, който имаш някаква инфраструктура, която е направена за човек и който човек ти е много скъп. Нали? Ти някакси много бързо виждаш, че ти, ако тръгнеш по този път, следващия момент ще си кажеш, за какво сме тия хуманоиди, я цялото нещо го правя така, че да не трябва да отговаря, нали, на човешките размери и въобще на човешките параметри. И нали, пръстиваме като тези, как се казах, лукадо ли бяха. Да. Да, която си е най-едно роботизира warehouse, където ти ако ти ще направиш, ще смери, нали, няма в там човек не стъпва. Да. Да, хуманоидите имат смисъл, когато трябва да работят заедно с хора. Да, коботове реално. Това има ли? Аз тук не питам пак за някакви конкретни примери в момента, в които вече достават стойност. Ми, в момента още... друг пример, който мога да се сете е за зареждането на магазините реално. Коботите работят заедно с хората да зареждат стилажите в магазините, да го правят реално, да поддържат един супермаркет, примерно. Аз мога ти кажа ниша, в която винаги хуманоидните роботи ще бият всички други роботи. Секс роботи. А, секс роботи. Там трябва да е хуманоидно. Не може рацио подкаст. Не, това съжалявам. Не искам да отивам там, но да, там избегни тази тема. Тоже там, това следващия гост според мен ще трябва да много ще говорим. Като че ли може да бъдем благодарни на все пак на Митко, че има висок морал и не се подава на военните. Само намира труповете, но не ги причинява. Не ги причинява. Не прави секс по-това. Не. Ми, много благодарим за това участие. Беше доста интересно, както и на събитието на Рацио. Да, то не знам дали ще излезна и са политиката. Ако се появи в някакъв момент, гледайте го. Останете там патреони. Патреоните със сигурност имат достъп до видеото на събитието, където нали, все пак Димитър беше единия, докато другия лектор защитаваше все пак органичните роботи и по-не машините. Беше по-към хората, аз бях по-към машините. Така, някакви последни думи, планове за бъдещето? Ми, планове за бъдещето, както казах и на Рацио на събитието, аз съм отворен за различни проекти. Не както войни. Не е военните. Нали? Някой терем слуша, не е вашия човек или трябва да замислете за по-голям стимул. Да, но за различни проекти мисля скоро да си свърша докторантурата, която е доста интересен проект. Каква ти е темата?
Темата пак е разследване на, на убийства, но на местопрестъпления, но вече е включена 3D реконструкция, object detection, generation of, нали, за сценарии, подпомагане с химични анализи, с аудиоанализи, цялостна система роботизирана, която, нали, вече отиваме за мен, на... Заменяш детектива с робот. Не, не го заменя, помагам. Помагам, да, всички, всички така казват. Всички така казват. Не, не, помагаме... Само секс-ботовете за мен. Всички помагат. Всички други помагат. Защото секс-мотор не помагат, а директно за мен. Това, това са ми плановете. С удоволствие бих се включил в различни инициативи, различни проекти. Тъй, че съм отворен на... А си базиран в България или България? Базиран съм в България, пътувам доста често в Нидерландия, тъй, че всеки месец съм там, поне за няколко дни. Пътуването не е непознато нещо, със сигурност. Благодарим още веднъж за участието. Благодаря за поканата.